Работник на автомагистрала Струма беше жестоко убит, забележете, с камъни. Причината 48-годишният мъж просто предупредил шофьор на преминаваща лека кола, че участъкът още не е пуснат за движение. Столичната полиция е вдигната на крак и издирва двамата мъже – Любомир и Емил, първият по прякор Ембака, които са избягали от местопрестъплението. Повече за необоснованата жестокост сега на живо от мястото на инцидента включваме нашия кореспондент Снежана Любенова. Добър вечер. Здравейте, колеги! Аз се намирам на мястото, където всъщност става инцидента. Както виждате, зад мен има една бариера, която показва, че 2-3 км по-навътре е лот 4 на бъдещата автомагистрала Струма, където се извършва активно строителство. Един от координаторите, Николай Стойчев Чевиев, забелязва, че лек автомобил прави опит да премине през забраненият участък и вдига стоп палка, за да го предупреди, че това не може да стане. Мъжът, шофьор на автомобила, обаче решава, че няма да си подчини и преминава през спуснатата бариера. Работникът, който е и координатор всъщност на обекта и е отговорен за това кой преминава през участъка, който е в ремонт, с служебният си автомобил тръгва, за да догони мъжът, който е дръзнал да наруши забраната. Пресича пътят му, двете коли леко се удрят и започва спор между тях. След което нарушителят, шофьорът, който всъщност не се е подчинил, Емил Чачев Ембака, взима камък и удря координаторът на обекта Николай Стойчев Чевиев върху лицето и размазва черепът му. Мъжът, въпреки че е закаран по спешност в болницата в Сандански, умира на операционната маса. Чуйте какво каза управителят на фирма Агромах, която всъщност управлява строителството на обекта, за това, което се случи. Днес около 14:20, 14:30 часа на наш служител на обекта на лот 4 на магистрала Струма се обади лично по телефона и ми каза, че има човек, който го заплашва с нож и ме попита какво да прави. Казах му да стои спокойно, да ме изчака, че отивам след 5 минути. Тръгвайки за обект, след 2-3 минути му позвоних няколко пъти, не ми вдигна телефона и ми се обадиха други момчета и ми казаха, че е ударен лошо и го транспортират за спешен център. Веднага обърнах колата, отива в спешен център. Нашия служител беше в безпомощно състояние в колата. Беше още топъл, но след това установихме, че е закаран мъртъв в спешен център. Ударен от човек с камък, за потрошен служебен автомобил, заплашване с нож, така, заплашвали се и други хора и така. Сам ли е бил този? Не, той е бил с негов колега. Те са и двамата, той е биш военен, неговия колега е биш полицай, има е с тях, около тях наши работници. Пред очите на всичките е прибит като куче. Налепо загиналият координатор на обекта Николай Стойчев Чевиев, 48 годишен, остава сираци и 3 деца. Благодаря, Снежана Любенова, за бруталното убийство на работник на автомагистрала Струма. Както разбрахме от ядосани мъже, на които е направил забележка, че пътният участък не е отворен за движение.